Опасната грешка, която може да ти струва скъпо и дори да платиш с цената на живота, е да не разпознаваш предупредителните сигнални лампи на таблото. Това са информационни или предупредителни светлини. Важните, на които ще наблегнем в това видео, са жълтите и червените. Жълтите са предупредителни, които те информират за потенциален проблем. Колата ти казва: имаш проблем, но все още можеш да продължиш да караш внимателно. Жълтото не означава авария, означава провери възможно най-скоро. Примери за това са check engine, проблеми с ABS, ниско налагане в гумите, ниско ниво на ключови течности, задействано ESP или Traction Control. Логиката. Системата работи, но не оптимално. Колата се движи, но с ограничена функционалност. Докато при червените, те са критични предупреждения, показващи проблем, който може да доведе до повреда на двигателя, опасност за шофиране, авария или други. Когато стане червено, правилото е: спри веднага на безопасно място, не продължавай да караш. Примери за това са температурата на двигателя, когато прегрява, налягане на маслото, ниско ниво на спирачна течност, акумулатора не зарежда, спирачната система има проблем, airbag също има проблем или от този тип. Логиката каква е? Нещо критично не работи. Продължаваш ли да караш, може да направиш скъп ремонт или да се поставиш в опасност. Подробности в описанието и не забравяйте да ни последвате за още важни съвети от автомото света.